и така, привет отново на всички, включване от нашето пътешествие. Остават ни 300 км до Русе, живот и здраве, след това още към 70 до Букурещ. Времето е доста добро, между другото, въпреки че аз четох, вие четохте ли в интернет, пишеш, че някакви дъждове, някакви такива, времето е доста, доста топло, както виждате. А това е само началото. Но ще видим, да. Ще видим какво ще, ще стане. А и утре, и утре аз четох даже някакви самотенични бури в Букурещ. Да видим какво ще стане. Но няма проблеми. Чухме се с нашите приятели от ZombieG и те пътуват там, даже те са малко преди нас. Така че българската група се насочва към Букурещ малко по малко. В Русе ще вземем Бата Тошко, той пристига от Шумен. И така нашия пакет става пълен и директно гоним Букурещ. Ще, ще се включим пак, разбира се, и от границата, така че ще се явим там. Бай!